120 съдии и асистент съдии от първа и втора лига се включиха в традиционния предсезонен семинар, който се проведе през уикенда на Националната футболна база в Бояна. Пред погледа на всички ръководители и членове на съдийската комисия, реферите преминаха задължителните си за сезона теоретични, физически и ВАР тестове, а международните ни представители получиха FIFA значките си от президента на Българския футболен съюз Борислав Михайлов. В рамките на два дни съдиите преминаха и специализирани ВАР тренинги, разделени на две отделни сесии, а за целите на системата и работата и в българското първенство говори менеджерът на ВАР у нас Петър Петров. Целта е първо абсолютен на тренировка по всичките аспекти на ВАР протокола. Особено държим за разликата кога има ВАР проверка и кога има ВАР намеса. ВАР проверката е близо 100-120 пъти на терен по всеки матч, а вече кога има намеса, тогава когато имаме философията на ВАР, явна важна грешка или пропуснат сериозен инцидент. Това, което ръководителите на FIFA UEFA държат, че иновациите, технологиите и естествено видеоасистент рефери системата, това е бъдещето в футбола, така че дали се приема или не, рано или късно тя ще се приеме и ще продължи да се усъвършенства. Между лекции, тренировки, изпити и теоретични занимания, реферите намериха време и да се наградят. Както всяка година, Асоциацията на футболните съдии в България организира специално тържество, за да отличи най-добрите през сезона, а призът съдия на годината отиде при рекордьора по ръководени матчове в FBET Лига Станислав Тодоров. По-сладко ми е, че все още съм съдия и мога да си завърша кариерата като футболен съдия, защото много колеги не успяха. С мой опит ще се опитам това, което аз съм научил, да го предам на тях и вече те да се опитат да се доразвият все повече и все повече. С 400 мача в действителност може ли да ги стигнат? Еми може, ако направя до 50 години, може и да ги направя. И така, след успешно проведена подготовка, е време и за нов успешен сезон. А той вече чука на вратата.